Добро утро! Денят започва. Аз съм Христина Христова. Последния работен ден за 2020 съм заедно с Павлета Терзийска, Юлия Нава и Иво Бързаков. Заедно ще сме до 9, а нещата под контрол в ефира ще държи редакторът ни днес Васил Детелинов. Темите и гостите ни ще разберете след малко. Сега обаче първо са акцентите в новините днес. Юлия, здравей. Здравейте и от мен. Днес ще започнем с новините от Хърватия, където започна събирането на хуманитарна помощ след силното земетресение там, което отне живота на няколко души, сред които и дете. Продължава издирването на затрупаните под руините хора. А у нас данните за коронавирус показват ръст спрямо вчерашния ден. Почти 18% са новите случаи на заразени в страната. Но какво още сме ви подготвили с Галя Караиванова след малко? И това всичко покрай интригата, ще може ли все пак в ресторантите на хотелите да се посрещне нова година и след 12, знаете за сега каква е позицията на здравния министър, че няма да отстъпи от тази своя заповед. Това каза и той вчера в нашото студио, така че всеки да си вкъщи да спазва мерките за безопасност. Какво в спорта, Иво? Ами в спорта ще разгледаме двубоя между Манчестър Юнайтед и Улверхемптън, който бе така акцента във вчерашния ден. Манчестър Юнайтед спечели с един късен гол. Барселона пък се провали в Ла Лига за пореден път у дома. И така продължава да бъде с доста сериозни колебания. Добре, че завърши тази 2020-та. Феновете на Барселона малко да си отдъхнат. Но очакват с нетърпение 2021, за да бъде по-добре, надявам. Не се знае. Да, никога не се знае. Павлета, какво ще бъде времето днес? Здравей. Добро утро и от мен. Времето ще остане ветровито, но и необичайно топло за края на месец декември. Подробностите веднага след новините. Така започваме днес деня си. Да е успешен за всички ни. А сега вижте и новините. Сряда сутрин в денят започва. Кога да очакваме ефект от ваксината срещу коронавируса? Разговор с професор Георги Момеков. Края на годината. С колко поскъпна живота и какви цени на стоките да очакваме през 2021 година? Каква беше политическата година? Как пандемията се отрази на обществото? И какви са нагласите преди предстоящите избори? Анализът на Андрей Райчев и Харалан Александров. Директно от Банско. Ще работят ли ресторантите и след полунощ на нова година? И още, как да посрещнем безопасно 2021? Как жестовият език влезе в новините? Среща с лицата от брифинките на Националния оперативен щаб. Таня Димитрова и Бонка Саздова. В болницата в Павликени изписаха 95-годишна жена, преболедувала COVID-19. Блага Русева е сред най-възрастните пациенти у нас, преборили заболяването. Този успех е истинско коледно чудо за цялото и семейство, но и за лекарите и медицинските специалисти, които посрещнаха най-светлите християнски празници на първа линия. В навечерието на Коледа 95-годишната Блага Русева постъпва в COVID-отделението на болницата в Павликени в изключително тежко състояние. Двустранна пневмония, причинена от COVID-инфекцията и със сърдечна недостатъчност. Имах много нужда от кислород от начало. Не съм се страхувала от нещо, защото знам, че всяка болест си постигнала целта си измени. Само за няколко дни медиците успяват да овладеят състоянието и, а по думите им, това е истинско чудо. Тя действително е нашия герой и ние много се гордим с нея. Това е един много хубав специален ден за нас. Повечето от специалистите в COVID-отделението на Общинската болница в Павликени вече са преболедували COVID-19 и веднага след това отново се връщат там, за да се грижат за своите пациенти. Искам да вярвам и вярвам. Живеем с голяма надежда, че всичко това ще свърши. Искаме си нормалния живот от преди март месец. Това ни е желанието и най-вече здраве. Преболедувах и на следващия ден бях на работа. Вие сега за какво се молите, на какво се надявате? Да намалеят пациентите постепенно и всичко да приключи. В навечерието на новата година Блага Русева, най-възрастният пациент на COVID-отделението, напусна болницата и отново се върна при своето семейство. Продължаваме да ви разказваме добрите истории, които пък вие разказахте на нас. Следващата е за 80-годишен мъж от Пловдивското село Челъкови, който изработва цигулки и ги подарява. Над 20 от направените от Рангел Танев музикални инструменти радват своите нови собственици.
Рангел Танев, познат в Пловдивския край като цигулар Янго, се среща с музиката още когато бил на 12 години. От Калаково дърво направи си гадулка. Чичо ми помогна малко в тази работа и аз почнах да свира най-напред на гадулка. 2 години по-късно започва работа, а с първите изкарани пари си купуват цигулка. Отивам в Пловдив и си купувам цигулка от втора употреба с 25 лева. В близкото село Белозем започнал уроци по цигулка. Пеш отивам, пеш си идвам. И така се научи да свира и тръгна и по сватби. Пак в Белозем започнал да наблюдава и как се правят цигулки. Отидох до Иван Михов, големия цигулар. Той ми прави калъп. От гледане се научи да правят цигулки. Подарил всички изработени от него цигулки на различни хора от цялата страна. От всяко дърво цигулка не става. Като вземеш дъската и направиш така, тя трябва да звъни. Цигулката ми е живота на мен. Това ми е живота. Свиренето. Самородният талант е един от най-дългогодишните участници в културния живот на селото. Затова от песното читалище решава да напишат книга за него. Той отсвирва на женската група по фестивали и събори. Благодарение на него, нарожен 2015 година, имам и запис в Българското национално радио. Читалището се е превърнало във втори дом за Рангел. Там той също е подарил цигулка и се надява да се намерят млади хора, на които да предаде уменията си. Благодарим ви за споделените истории за доброто. Ще продължим да ги разказваме и през новата година. Защото доброто наистина е онова, за което си заслужава да кажеш предай нататък. Сега ще ви прочета нещо, което ни изпрати Борислав Димитров. Ето част от писмото му до нас. Бих искал да споделя с вас своята лична добра история, която имах възможност да реализирам съвместно с община Тутракан и местната комисия срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. През лятото на тази година община Тутракан и комисията беше организиран конкурс за есе по повод 26 юни международен ден за борба с наркоманиите. Конкурсът беше обявен за ученици и аз отправих своето желание да изпратя есе, което да не се състезава с естетата на учениците, с молба да бъде прието като послание към младите хора от общината Тутракан по този проблем, по който се организира и въпросното състезание. Пожелавам ви здраве, енергия, една светла нова година, завършва писмото си до нас Борислав. Благодарим, а ето и как завършва есето му ценностите в моя живот. Независимо къде живеем, как си изкарваме прехраната, в какво вярваме, всички се стремим към едно и също. Да споделяме с останалите своя свят, мислите и чувствата си, успехите си, красотата, която имаме, любовта, която изпитваме. Та нали това е нашия живот? Нека заедно да го запазим, защото животът е най-голямата ценност за хората. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Да, надяваме се, че за мнозина от нас поне с нещо добро ще можем да запомним 2020 година, която обаче в съседна балканска страна, Хърватия, изобщо не се очертава да е добра. Знаете, в началото на годината там имаше много голямо земетресение. В последните дни отново такова разрушително. Малко по-късно ще имаме пряко включване от страната, за да разберем последните данни, както за пострадалите, ранените, така и за съжаление новините, свързани и с загиналите хора там. Но преди това може да намерите и информация, която се обновява постоянно и на нашия сайт bntnews.bg. Нашите международни редактори пишат и публикуват всичко, което и в момента се случва в страната. Та сега ще ви прочета и последното нещо, което като новини достига до нас. От Ива Стойкова е новината. В Хърватия започна събирането на хуманитарна помощ за пострадалите от мощното земетресение, отнело живота на 7 души, сред които и дете. Заради труса властите отмениха забраната за придвижване между отделните региони, наложена заради коронавируса от 23 декември до 8 януари. Продължава издирването на затрупаните под отломките хора. Можем да ви покажем и снимките на БГНС. След опустошителният земен трус виждате наистина огромни разрушения. И българите, с които ние разговаряхме, които живеят там, разказват именно за тази картина, че буквално градът е сринат,
Нещо повече, дори и местната болница е разрушена или по-скоро има много, много сериозни разрушения. Така че и пострадалите от земетресението, а и преди това настанените болни от коронавирус, се е наложило да бъдат транспортирани в други градове, за да могат да бъдат лекувани. Вижте, още на нашия сайт, малко по-късно и в пряко включване оттам, последните новини с Виолета Симеонова, бивша журналист. Ще обобщим всичко, което е важно в момента там. Тя е ръководител на офиса на Европейския парламент в Хърватия в момента, така че ще може да ни каже и всичко в страната. Има ли нужда тя от помощ или се справят властите и изобщо какво се случва там. Сега кратка реклама, а веднага след това пък ще направим едно обобщение за това как се движиха цените на основните хранителни стоки. Останете с нас. Сряда сутрин в денят започва. Кога да очакваме ефект от ваксината срещу коронавируса? Разговор с професор Георги Момеков. В края на годината. С колко поскъпна живота и какви цени на стоките да очакваме през 2021 година? Каква беше политическата година? Как пандемията се отрази на обществото? И какви са нагласите преди предстоящите избори? Анализът на Андрей Райчев и Харалан Александров. Директно от Банско. Ще работят ли ресторантите и след полунощ на нова година? И още, как да посрещнем безопасно 2021? Как жестовият език влезе в новините? Среща с лицата от брифингите на Националния оперативен щаб Таня Димитрова и Бонка Саздова. Това са част от нещата, които сме ви приготвили в днешното предаване, уважаеми зрители. Но първо започваме с въпроса колко и дали поскъпна живота ни, що се отнася до трапезата, колко е пълна потребителската ни кошница, колко ни струва. Все въпроси, които ще обсъждаме сега с Владимир Иванов, председател на Комисията по стоковите борси и тържища. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Така каква беше годината и въобще можем ли да кажем, че пандемията от коронавирус по някакъв начин се отрази? То ако някой каже, че пандемията не се отразила, най-малкото тя се отрази в психологически план негативно, но като цяло на пазара на храни може би е най-малко засегнатия сектор по простата причина, че селското стопанство работи, логистичните вериги работят, местата за доставка на храни работят, крайните магазини за крайните клиенти работят и те не биха могли да спрат по простата причина, че хората трябва да се хранат. Това е сектора най-малко засегнат пряко от коронавирус. Но тук вече, ако сложим косвените вреди, които са, ако щете в психологията на потребление, ако щете в психологията на предлагане, се отрази. Друг е въпрос, че България предложи един много интересен модел в началото на кризата. При очаквания, че всичко се срине, ние се справихме по-добре от доста по-развити икономики от нашата. През месеците март-април наблюдавахме едни явления доста интересни. Нашата логистика работеше по един брилянтен начин. Нашите търговци имаха едно много добро поведение пазарно, без абсолютно никаква излишна спекула, без абсолютно почти никакви негативни явления. И сега ли няма спекула? Ще кажа сега, успяха тогава и аз им благодаря на нашите преработватели. Имаше една съобща мобилизация, която направи така, че ние имахме едно много добро пазарно поведение. Към момента акцентът е в здравния проблем, не е в количеството пазаруване. Наблюдаваме едно свиващо се търсене, паралелно застъпено с едно свръхпредлагане, тъй като производството тази година в Европа, слава на Бога, е добро. И като цяло наблюдаваме един пад на цените, особено в последните 15 дена, началото на декември, имахме по-скъпо лято и съответно по-евтин есен. И като цяло в момента сме почти на кривите на равнище от 2019 година. Като към дадения момент, сравнено с последните 8 години, имаме по-висока потребителска кошница с 4 лева и тя е за сметка изцяло на основните хранителни продукти. Можем да погледнем дори по години, като казвате за последните едно такова сравнение, за да видим как и с колко всичко е поскъпнало. По отношение на плодовете и зеленчуците,
Тази година беше добра в селскостопанско отношение за повечето от предлаганите стоки. Като цяло имаме почти идентични равнища при доматите и краставиците, доста по-ниски равнища при картофите, кромития, лук. И събрано всичко, ако по единица купим, имаме по-ниска потребителска кошница с 1 лев при зеленчуците и плодовете спрямо 2019 година. Но не така седат нещата при основните хранителни продукти. Още в края на 2019 година имахме един темп на нарастване на цените и при млечните продукти, и при ориза особено. Нарастването при ориза с около 26-30% изцяло се дължи на логистични проблеми, свързани с COVID-кризите. Продукта, който бележи ръст и е следствие на някакъв обективен икономически проблем, е олиото. Наблюдахме едно поскъпване с повече от 60 стотинки или общо близо 40%, но това е следствие на сухото лято, лошата реколта на слънчоглед и абсолютно обективен закономерен процес. Друг е въпрос, че в началото тръгна доста спекулативно през септември месец. Но към момента наблюдаваме на Ротердамени установени вече равнища около 1000-1150 долара за тон, или точно един процес, който се случи през 2012 година. Абсолютно аналогична ситуация. Не случайно в момента кривата на индекса покрива точно кривата на 2012 година. Да, но аз като ви питах за коронавируса, имах предвид и това. Разбира се, че много хора си останаха повече по домовете, в къщи и прочее. Тоест, пазаруването даже се увеличи в даден смисъл. Презапасяването с определени стоки. Това по никакъв начин не развижи пазара. Значи не се увеличи. Там е работа, че това беше само в началото, в първите мигове, и то седмицата, последната седмица на февруари и първата седмица на март. След което, особено при така наречената втора вълна от септември насам, наблюдаваме точно обратното. Общественият сектор в момента го няма на пазара. Наблюдаваме намаляващо потребление. Естествено, то не може да намалява безкрайно, доста по-малко за сравнение с други години. И съответно, на дадените равнища се балансира съотношението между търсене и предлагане. А има ли разлика в цените на едро и дребно от това, което купуват търговците и което ни предлагат след това на пазара? Абсолютно, че има разлика. Това, което наблюдаваме като процес, че ножицата между дребното и едрото се увеличава, т.е. нарастват процентите. В момента имаме свръхпредлагане на картофите. Темпа на спада на цената на едро е доста сериозен. Не така е на пазара на дребно. Но това са вече проблеми, свързани с логистиката и с търговските практики. Прекалено много играчи има в търговията на дребно и в даден момент единствения начин за оцеляване е през цената. По отношение на част от преработвателния бранш, доста се повиши самото ниво на заплащане на труда. Това съответно изисква и по-високи цени, тъй като всички маневри, абсолютно всички взаимодействия, които бяха свързани с ограничаване на разходите, в един момент стига своя минимум и няма на къде. Това е един пример, е хляба, друг пример са млечните продукти. Труда на заетите в бранша се повиши доста и в един момент даже не можеш да намериш хора за работа, тъй като това са абсолютно оправдани и повишаване на равнища на цените. Но това ли е причината, казахте, хляба? Много често се задава напоследък този въпрос, защо е поскъпно хляба, при положение, че от всякъде се казва, че имаш една добра година и добра реколта пшеница. Реколта абсолютно добра, да. Тя е по-ниска от рекордните 2018-2019, но е доста в голям излишък. България си остава нетен износител на зърно. Абсолютно суровината не предполага каквото и да било повишение. Главно са разходите на бранша, основно за работна заплата, и това е абсолютно оправдано казвам, тъй като цената на труда не е статична величина. И ако ти нямаш работници и си изчерпани всякакви възможности, естествено, че трябва да повишиш заплатите. Повишиш ли заплатите, това налага и повишаване в цената. Това, което наблюдаваме на пазара, са доста малки измененията, между 5 и 10 стотинки, нищо драматично няма. Самите браншове имат нужда от развитие. Наблюдаваме цена на яйцата повече от 10 години без промяна. Цена на пилешкото повече от 10 години без промяна. Бранш се развива. Казахте млечните продукти. Това е нещо друго, което основно слагам на трапезата. Ими вижте, и там се раздалечиха маржовете, и там се отвори ножица. Това естествено е свързано и с пласметните техники по търговията на дребно. С вида магазин, с начина, по който се предлага, с начина, както е оборудван магазина, с разходите на самия магазин. Но като цяло наблюдаваме едно положително явление, че средната цена се покачва, т.е. нивото на по-висококачествения млечен продукт в консумацията на и потреблението на населението се увеличи. Т.е. ние имаме устойчив тренд вече 2-3 години за повишаване качеството на млечните продукти,
което е една добра тенденция, а да очаква някой, че ще има фиксирани цени, е трудна работа. Това е динамична система, няма как да бъде това. Как се отрази и на пазара, а и на цените, като говорим за това? Именно мярката, която беше предприета и в основните големи хранителни вериги, да има гарантирано място за местни производители и то, които са наблизо. Ми наблюдавахме определени практики в определени големи вериги. Общо взето, според мен, доста добре се отрази. Може би това е и въпроси на търговска политика на конкретните играчи, но наблюдавахме много добри практики с български производители, които продаваха доста добре. И общо взето се държа една добра цена, но панацеята в тази дейност е при промяна на веригата, изкъсяване на веригата. Това става чрез групово или чрез обединение за земеделските производители. По саме са слаби, това е един проблем в нашата страна. Трябва да работят като организации, трябва да предлагат своята стока групово. Единственият начин да се бори с едрия търговски капитал е като му подадеш равностойна структура. Това по саме няма да стане. Става чрез организация на земеделски производители. Било то с търговска цел, било то с отгледна точка на разходите, било то с производствена цел. Тук има какво да се поработи, но това е свързано и с народопсихологията и не е бърз процес. Но мисля, че и тук вече имаме доста сериозен напредък като търговски практики. Не знам дали е достатъчен темпа на развитие, но развитието е факт. Нека да направим в минутката, която ни остава до края на нашия разговор, и една прогноза, виждайки тенденциите. Какво да очакваме през 2021 година? Отново ли трябва да следим и какво се случва с COVID-19? Вижте, при равни други условия, ще го използвам този израз, тъй като е много динамична системата света, от гледна точка с пандемията, и би могло винаги се случи нещо необичайно. При това производство, при тия количества, при тия наличие на ресурси, взаимодействие на фактори, нищо особено не би следвало да се случи. Има свръхпроизводство в Европа почти на всичко, тъй като ние сме част от Европейския съюз и следваме тенденциите на европейския пазар. На практика би трябвало очаквам абсолютно същата картина и в началото на годината. Индекса на цените на нива точно такива, които бяха края на 2019 година. Просто ще наблюдавам абсолютно същия процес. Малко по-скъпа зима, по-евтино лято. Сега Коледа е нова година, си оставаме вкъщи по здравни критерии. Това, пак ви питам, по някакъв начин и спекулативно или пък не, а повиши ли цените? Еми, през последната седмица... Между двата което... празника, говоря. Да, последните 10 дена, да, има изменения, които се изменяват в рамките на 2-3%, поради така по-ускореното търсене през тези 4-5 дена. На кое се наблюдава? На хранина ми най-малкото. При брашното наблюдахме ни 7 стотинки изменения нагоре. При ориза, но всичко това много бързо ще се уравновеси в началото на първата седмица на януари. И като цяло такъв тип вариации по празници са съвсем нормални, са в рамките на един допустим процес. Отдавна вече не наблюдаваме процеси като преди 10 години, преди 15 години, където имаш изменения с 20, с 30, с 40%, само следствие на празника. Такова нещо няма. Това говори, че пазара се развива и взаимодействия са добре регламентирани. Добре, това е добра новина. Не, добра новина, да, пазара функционира нормално при много високо конкурентно. Има саморегулация най-малкото, а и в крайна сметка да, потребителите много вече знаят какво е да търсят. Пазара и това е основание за развитие. Независимо от желанията на един и друг индивид да произвеждат негативни практики, просто не се случва. Да. А другото, което може да направи потребителите, и мой съвет е да се обърна към потребителите, нека да пазаруват умно, да не извършат машинално покупката, да бъдат и да изиграят своята роля на естествен регулатор. Благодаря много за този разговор и за съветите, които дадохте, защото те са ценни на всички нас, които в крайна сметка сме и потребители. Останете с нас, сега ще продължим с разговор отново за COVID-19, но от неговата здравна гледна точка. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! За COVID-19 през 2020 и за коронавируса, казах ви, ще продължим тази тема и с поглед, разбира се, и за следващата година. Ще говорим сега с професор Георги Момеков, председател на Българското научно дружество по фармация. Добро утро! Здравейте! Тази година по Коледа получихме ваксини. Като коледен подарък ли трябваше да го приемем?
Да. Всичките развити нации трябва да го приемем като коледен подарък, защото предвидените първоначално договори за закупуване на ваксините, над половината ваксини, които ще се произведат, отиват за популация, която е 14% от световното население. Така че ние трябва да се чувстваме привилегировани, че имаме достъп до ваксина. Да, но в много крайности бяха мненията. От това, че са много малко от тези, които дойдоха сега и до много малко хора, стигат до това, че изобщо пък не се знае трябва ли се вакцинираме, има ли ефект от тях и така нататък. Къде се ориентираме в тази информация? Ами, ние получаваме солидарно с Европейския съюз такова количество, което е пропорционално на нашата популация. Скоро ще дойдат нови количества и така. Целите вакцинационни програми в Евросъюза са направени така, че се покрият първо най-критичните групи, хората, които са с най-голям риск да се заразат или тези, при които риск от осложненията е най-голям. Не знам кой може да има мнение за и против. На този етап нито една друга интервенция не е показала такава ефективност по отношение предотвратяването на тази инфекция. Всичките ваксини са регистрирани по едни особени процедури, което означава, че те ще продължават да се изследват. Но има много други ваксини, които са стигнали до пазара след проучвания, правени с 5-6 хиляди души. Това са ваксини, които идват на пазара след фаза 3 с 40 и няколко хиляди души. Да, но професор Момойков, може ли тогава да се каже и вярно ли е твърдението, че много бързо някак беше направена тези ваксини? Ами, или те са работени от доста по-давно? Като имате предвид първо, че компаниите са получили огромни финансови ресурси от правителства на големи държави, т.е. това не е било някаква рискова операция от страна на самите компании. Парите са много важен фактор. Освен това, новите технологии, които в момента се използват, ние сме говорили много пъти за това, генома беше публикуван на този вирус още през януари, така че компании, които се занимават с информационни РНК, са могли да направят първите си прототипи още след няколко месеца. Ако не ме лъжи паметта, на Модерна първия прототип от март. Не говоря за влизане в проучвания, но първите пробни продукти. Появи се информация, че тези ваксини са на базата на разработки от 2012 година при предишния SARS, COVID. Така че за това ви питам, това нова ваксина ли или нещо, което те са имали готово, но просто е преработено? Ами не, вижте, това е нов вирус. Те имат някакво припокриване в генома, но то не е 100%. Така че това е ваксина, която е разработена така, че да запознава имунната ни система с шипчето, спайковия протеин, което е много важно за проникване на този вирус в нашите клетки. И като казвате това, тогава другият основен въпрос, който всички задават и се очаква отговор за имунитета, който създава тези ваксини, колко ще е дълготраен той? Какъв е отговорът? Ами отговорът ще го разберем след няколко месеца. На този етап ние вече знаем, че естествен имунитет трае поне няколко месеца. И подозираме, че тъй като механизмите, по които ще възникне имунитетът при вакциниране, са абсолютно аналогични, екстраполираме към тези данни. Израел вече е вакцинирал около 5% от популацията си, така че никой по света не се... В Щатите са сложени над 2 милиона ваксини. Нагоре-долу половин година казват. Толкова ли се очаква да бъде? На този етап това са няколко месеца, но когато ние направим едно голямо покритие, това ще бъде наистина голям пробив, защото вируса няма да може да се разпространява. Тогава трябва ли и хората, които са преболедували, и то наскоро, да се вакцинират? Защото едно от обясненията за медиците е за това, че сравнително малък процент заявиха желание, беше защото са вече изкарали COVID. Това не е популация, която е била целево обект на клиничните проучвания, така че всичките разговори в тази зона са абсолютно така гадателски. Естествен имунитет е насочен спрямо всички възможни антигени на SARS-CoV-2, т.е. няма някакво особено очакване при човек, който скоро е преболедувал, да има огромна полза от сегашната вакцинация. Вреда също не се очаква, но аз мисля, че не е и съвсем редно. По принцип, идеята на тази вакцинационна кампания, която се прави екстремно в целия свят, е да се покрие тези хора, които нямат никаква защита. А като говорим пак за хората, които са прекарали COVID-19 и ако решат да се вакцинират, могат ли да бъдат и дарители на кръвна плазма? Въобще вакцината по някакъв начин променя ли този статус? Не би следвало да го променя този статус, защото се очаква вакцината дори да засили този имунен отговор.
Очаквате ли повече хора да се вакцинират? Видяхме какво се случи с грипната вакцина тази година, за разлика от предишни, когато по-малко хора се вакцинираха тази година, имаше голямо търсене. Сега с COVID-19 как ще стоят нещата? Аз мисля, че хората ще се успокоят, още повече, че сега вече има инструменти, с които можеш да видиш в реално време какво се случва. В щатите, по света са сложени над 5 милиона ваксини. Разбира се, не всичките са тези на Pfizer и на Moderna, защото тук влизат и 1 милион ваксини, да речем, сложени в Китай. Половин милион горе-долу сложени в Русия, които са си техните ваксини, но така иначе много бързо се вижда, че ваксината в големи популационни, в големи групи разнообразни, защото знаете, че обществото не е равно на клинично проучване. Проучването включва най-избрана категория хора. Вижда се, че тези ваксини се понасят добре и редки реакции има, само изключително редки са тежките реакции. А каква е разликата между различните ваксини, защото и това е важно. Хората ще могат да избират, казват. Между какво и какво? Ами вижте, принципа на който се работи е малко различен като начина по който ние запознаваме нашето тяло с тези антигени, защото в един случай даваме информационна РНК, която ще произвежда. В другия случай използваме аденовирусен вектор, който също ще доведе до това тялото да произвежда този антиген. Други ваксини се разработват по класическия метод, т.е. да се сложи директно антиген с вещества, наречени адюванти, които засилят имунния отговор, но принципно всичките запознават нашата имунна система с спайковия протеин. Клиничните проучвания на някои от кандидатите показват висока ефективност, на други не толкова, но в момента се оптимизират. Така че аз предполагам, че накрая до пазара ще стигнат високо ефективни ваксини. Тук, когато говорим за ефективността, едната страна на нещата, но има ли пациенти, които задължително трябва да се ориентираме към точно определена ваксина? Не, на този етап нямаме такова. Аз мисля, че тежките контраиндикации за дадена ваксина ще бъдат валидни при всичките ваксини. Говоря за пациенти с компрометирана имунна система, хронични заболявания. Човек, който е с компрометирана имунна система, по принцип, това са два варианта. Единият да има имунен дефицит тежък, другия вариант е пък този човек да има автоимунно заболяване, в резултат на което го лекуват с мощни имуносупресори, което му компрометира имунната система. Тези хора на този етап не са в целевите групи. Говоря за тези, които са на имуносупресивно лечение. Другия въпрос. Защо се тръгна към създаването първо на ваксина, а не към лекарство? Мисля, че го дъвкахме много този въпрос. Лекарствата за спин, които вършат работа, се появиха 10 години след откриването на вируса. Че ще се открие бързо лекарство, което да е супер ефективно и безопасно, това са митологии. Няма как да се случи за този кратък период от време. Не мога да кажа, че се е тръгнало първо в тази насока. Страшно много компании работят по лекарствени прототипи в момента, такът огромен брой проучвания. И то не е само на така наречените пренасочващи медикаменти, т.е. медикаменти за друга индикация, които в момента проучваме. Има и няколко проучвания на лекарства, които са целево в момента разработени като противовирусни. Да, защото в крайна сметка ваксините говорим за здрави хора, но пък за онези, които вече са с COVID-19, трябва да се лекуват по някакъв начин. И за това въпроса не е никак. Както виждате, приключиха няколко огромни проучвания за един много кратък период от време. Лекарства, на които се възлагаха огромни надежди, умряха безславно, което няма нищо лошо. Просто разбрахме, че няма смисъл да ги използваме. За други лекарства се установиха определени ползи. И в крайна сметка и до ден днешен остава водеща грижата, т.е. как ще бъде обгрижен този пациент, кислородната терапия и така нататък. Има ли нещо, което превантивно трябва да се взима? И като витамини, имуностимуланти, да не говорим за лекарства. Ами, вижте, нашата имунна система априори не е, ние не сме с имунен дефицит, повечето от нас. Хората, които имат тежки имунни дефицити, го знаят. Има методи, по които може да се установи и те клетъчни имунен отговор и така нататък. Те са по-сложни, но хората, които имат подобни заболявания, вероятно приемат някакви медикаменти. Иначе ние можем да мислим за общия си статус. Трябва да се храниме добре, трябва да следим витамин D статуса си, например, защото той корелира с заболяването, но трябва да сме наясно, че с темповете, с които ще се провежда тази вакцинация, да, може би развитите страни ще получат бързо добро покритие, но за целия свят ще ни трябва 10 години при този темп, което означава, че огромна популация от нашата планета ще остане непокрита
И мечтите, че ние ще можем во веки веков да живеем спокойно, на този етап няма да се случи това. Особено пътуващите хора трябва да са наясно, че всички форми на социална дистанция, на маски и така нататък ще останат много дълго време. Това означава ли тези сертификати прословути, които уж ще издават, т.е. нали, не задължителна вакцинация, така казват, но пък ако трябва да пътувам със самолет един ден, ще ми изисква такъв сертификат? Вижте, това какво ще правят компаниите, нещо, което аз не мога да кажа, но хората... Говорим за ограниченията. Хората трябва да са наясно, че социалната дистанция, личните предпазни средства ще останат част от нашето битие много дълго време. Действат ли мерките в този инвид в България според вас? Мисля, че действат. Виждате, едно от нещата, които наистина са най-показателни, намаляването и на смъртността, така че... Как гледате на тези дебати сега покрай нова година, малко да се разхлабят нещата? Вижте, нова година е, наистина може би е хубаво хората да могат да се чукнат поне в 12 часа, но това ще решат хората, които взимат тези решения, но не трябва да мислиме за бързо снемане на всякакви мерки, защото нищо в този момент не може да е по-ценно от това да се държим разумно. Защото и тук нещата са в крайностите. В Европа много затварят, тук не. Тук ни затварят, ама пък в Европа някои неща отпадат. Въобще се лутаме в тези решения. След 10 години някой ще напише хубава книга. И ще опише кои са съдържали глупо, кои са били умно. Ние сега сме в разгара на това нещо и всяко мнение е субективно. Благодаря ви много за вашето мнение, защото пък то ни е важно и ориентира в тази ситуация, в която всеки търси информация. И то да е важна и правилна, защото се появява каква ли не, особено в социалните мрежи. Така че благодаря за този разговор и наистина се надяваме, че хората ще могат да вземат правилното решение за себе си и що се отнася, разбира се, и до празнуването на нова година. Сега ще се прехвърлим в Банско и в този контекст ще говорим. Около 15 са ресторантите към хотелите в зимния курорт, които срещат гости и имат възможност да работят до 22 часа. Всички останали ресторанти и механи са затворени. А как хотелиерите? Приемат идеята да се удължи с 2 часа и половина работното време на ресторантите в хотелите на нова година. Ще разберем сега от Владислава Миланова, която е в Банско с хотелиери. Добро утро! Добро утро от Банско. Вчера министърът на туризма Марияна Николова предложи на 31 декември да бъде удължено с 2 часа и половина работното време на ресторантите към хотелите, за да може гостите да прекарат новогодишната вечер извън хотелските стаи. Остават обаче останалите ограничения, те да работят на половината от капацитета си и да не организират празнични тържества и програми. Останалите ресторанти няма да могат да отворят. А какво смятат хотелиери за това предложение? Ще разберем сега от Юлия Попова, собственик на къща за гости и ресторант. И също така Яна Иванова, управител на хотел. Здравейте, какво смятате за предложението и как ще се отрази то, ако бъде прието на бизнеса и на гостите? Добро утро на вас, на вашите зрители. Благодаря, че занимават обществеността толкова рано с темата. Днес се предполага да бъде взето едно такова, според нас, просто и много логично решение. Поне за хората, които са поели резервации за новогодишната нощ, тъй като смятаме, че това по никакъв начин няма да създаде някаква предпоставка от да бъдат заразени хора. А това е единственото нещо, на което се акцентира в момента и то е също толкова важно за нас, колкото за всички. Така че смятаме така да имаме тази възможност поне да оправдаем очакванията на хората, които са си направили резервация и това да не се пренасят по стаи на общи помещения, тераси, където вероятността да се заразиш е по-голяма от това да си останеш на място и да си изчакаш, нали, новогодишната вечеря, да бъдеш обслужен. Да. А сега за вашето мнение... Какво е то? Как ще се отрази това на бизнеса, ако се вземе повършение? Приветстваме и очакваме с нетърпение да решението. Това, тъй като празнуването тази година ще бъде едно голямо изпитание, както за гостите на хотела, така и за обслужващият персонал. Чакаме с нетърпение решението на правителството за удължаване на работното време в новогодишната нощ.
Добре, ами резервациите, как стои въпроса с тях? Има ли повече за тази година или колко по-малко? В сравнение с миналата година се наблюдава спад на резервациите, като в момента резервациите в хотела са между 15 и 20% и това са резервации, направени в последният момент. Ресторантьори излязоха с позиция, че има двоен стандарт, ако бъде прието това решение, защото те няма да могат да работят. Какво е вашето мнение по въпроса? По отношение работата в един хотел, знаете, че той няма как да функционира без работещ ресторант към него. И за това беше добавено всъщност с допълнителна заповед разрешаването на работата в ресторант. Не трябва да се противопоставяме, напротив, трябва да вървим в една посока. Времената са изключително трудни. Всичко трябва да бъде така обсъдено предварително и да се знае, че абсолютно никой не иска да се противопоставя на другия, а да се търсят някакви решения, които да облагодетелстват, макар и малко част, които ще работят. Да, а вашето мнение по въпроса? Няма място за противопоставяне, тъй като периода наистина е много труден. Затова трябва да мислиме в една посока за всички в този бранш. Благодаря. Така, по-малко са резервациите за нова година в Банско и така, решението ще разберем днес, дали предложението ще бъде одобрено, предстои да разберем днешния ден. Благодаря ти, да, ще следим това в новините по света и у нас. Ето сега и емисията в 8. Добро утро, уважаеми зрители, и разбрахте сега и от новините, а и от сутринта ние следим какво се случва в Хърватия. Знаете, ново земетресение там, включително от тази сутрин. Да включваме с последните новини Виолета Симеонова, бивша журналист, сега ръководител на офиса на Европейския парламент в Хърватия. Добро утро, госпожа Симеонова. И така да започнем първо с това. Тази сутрин на земетресението, вие лично усетихте ли го? Какво може да ни кажете за него? Беше ли силно? 4,9 по Рихтер, как няма да го усетиш, преди около 50 минути. И още не беше единствено, беше поредица от поне 3 труса в рамките на 15 минути. По принцип, очевидно има някаква голяма активност, защото в рамките на последните 50 часа, да кажем, в Хърватия имаше над 40 труси. Последния, преди 50 минути, беше почти 5 по скалата на Рихтер. Много остро се усети. И вчера в новините по света и у нас разказахте, затова и сега ви питам, как се чувстват хората в тази ситуация и каква е изобщо обстановката, която виждате в момента? Продължават ли разрушенията? Трябва да знаете, че земетресението е отнело 7 живота. Това са данните до този момент. По принцип, броя на жертвите рязко скочи, когато спасителните служби почнаха да разчистват не само в Петрине, където е епицентърът, но успяха да стигнат до малки села. Има едно село, което се казва Майски поляни, където от около 150 живеещи намериха в две къщи 5 загинали. Спасителни служби от цяла Хърватия бяха прехвърляни не само с автомобили, но и с хеликоптери, за да дойдат с кучета. По принцип, страната преживя невероятна демонстрация на солидарност, защото включително не само службите, не само спасители от пожарната и включително и войската започнаха да пристигат на място, но се организираха и запалянковци от спортните клубове в Загреб и други граждани, които буквално предизвикаха задръстване, за да пристигнат в Петрина и да почнат да разчистват. На място в момента се опитват да организират, ясно, че студено, взима сме, къде да пренощуват хората. За по-голямата част от тях се създадаха някакви... сложиха ги в спортната зала в Сисък, която обаче не е голяма, и някакви шатри се разпъват. Първите репортажи, които виждам, обаче има включително хора, които са преживели на огън на открито пред къщите си. Там по-голямата част от населението няма да може да се върне обратно в къщите си, поне докато не бъде
максимално разчистено всичко и доста голяма част от къщите няма да могат да се използват, защото може би трябва да обясним, макар и на 40 км от Загреб, това е един район във вътрешността на Хърватия, където хората са сравнително между най-бедните в страната. Те вече много пъти пострадаха от различни природни бедствия. Част от тях се завръщаха и след войната в Хърватия и по принцип район, който ужасно много е беден и пострадал от най-различни природни бедствия. Да припомним само, че това не е първото земетресение в Хърватия, което се случва в последните месеци. Преживяхте подобно и в началото на годината. Какво се случва и в контекста на COVID-19? Разбрахме, че в Петрина болницата е пострадала, сериозно пострадала. Къде се настаняват сега ранените и болните от COVID, които преди това са били в болница? Петрина по принцип започнаха да прехвърлят всички и болните от COVID и пострадалите към Сисък. А болницата в Сисък, освен отделението, АГ-отделението, всичко останало е срутено и не може да се използва. По принцип, вчера видяхме демонстрации на добра организация, защото започнаха от Сисък да извозват с линейки всички към болницата в Загреб. Щастие в нещастието е, че макар да има проблеми с пътя и инфраструктурата, които са разцепени от земетресението, все пак говорим за много малка дистанция, 40 км до Загреб, където започнаха да настаняват болните от COVID в двете големи. Първо, тук има голяма специализирана COVID болница, превърната в COVID болница. Второ, арената в Загреб отдавна беше приготвена и поемаше тези, които болниците не могат да поемат. Правителството реши вчера моментално канцелира, отказа разрешителните за пътуване, с които се опитваше да ограничи пътуванията в страната. Веднага беше взето решение, че това само създава ненужни административни ограничения в една много драматична ситуация. Така че хората в Хърватия пътуват свободно. Всички все пак са много неясни от опасността за COVID-епидемията и се опитват да спазват мерките. Трябва да кажа, че очевидно, че Хърватия няма да празнува новата година. Почти всички големи градове, в които и без това нямаше да има публични тържества, както до сега беше характерно с концерти на открито, съобщиха, че са се отказали дори от фойерверките и средствата, които са били заделили за тях, за да гражданите им усетят някаква празничност, всъщност сега се прехвърлят като помощ за пострадалите от земетресението в Петрина и околностите. Благодаря ви много за това включване в деня. Започва Виолета Симеонова с свидетелски разказ за случващото се в Хърватия с продължаващите там земетресна зона. Знаете, земетресенията продължават, а пък и ние ще следим в новините по света и у нас всичко, което се случва там. Сега обаче продължаваме в предаването с останалите теми. Знаете, правим една равносметка на 2020 година от различни гледни точки. Та сега, каква година изпращаме, ще направим тази равносметка гледна точка и на политиката и на всичко, което се случи в социалната сфера, може да кажем. Тук вече са социалният антрополог Релан Александров и социолог Андрей Райчев. Добро утро! Здравейте! Здравейте. Слава на Бога, ние сме пощадени от природни бедствия, но пък в нашата страна се случиха най-малко неща тази година. Епидемията от COVID за човешко бедствие ли го смятате? Говоря природно, такова, да. Каквото имат и в Хърватия, защото там са комбинация от бедствия в момента. Кое е събитието на 2020 година? Това е събитието. Ние сме в епицентъра на голямо природно бедствие, както винаги и става. И разбира се, и този репортаж го потвърди. Там, където има човешко бедствие, в случая война и последици от войната, винаги природните бедствия са по-тежки. По-добре се справят обществата, които не си самопричиняват човешки бедствията. Ако грубо разделиме бедствията на природни и човешки. Между другото, нас ни е трудно да приемеме, че това е природата, безразличната и страховита природа, която в един момент се разтърсва или ни изтръсква от себе си и избираме да мислиме за него като за човешко бедствие. Това е в основата на голяма част от конспиративните теории, които настояват, че вирусът е направен от хора, защото по този начин си въобразяваме, че си връщаме контрола върху това, което се случва. Ние предпочитаме да той да бъде продукт на нашия разум, макар и на тъмната страна на разума, отколкото да си признаеме, че сме незначителни и случайни, че природата е напълно безразлична към нас.
Това е много смиряващо, но и много тежко признание в една епоха на огромна човешка гордост и, бих казал, арогантност и самонадеяност, в която се бяхме докарали до там, че да мислим за природата като за цвет на леха или като за градина, която за наша радост и наслада е създадена и в която ние трябва да плевиме и да я поливаме. Нали? Това е така триумфиращият, късномодерен, посвещенска фантазия за един изцяло човешки свят, която понесе много тежък удар и вероятно това е една от загубите, които преживяхме тази година, наред с много други. Господин Райчев, COVID-19 навсякъде и във всичко. Така ли е? Дори така, в политиката. Така стана. Може би знаете, аз имам малко по-друго мнение. Аз съм напълно убеден, че това е привлечено, че истерията, която обхвана целия свят, не говоря за България, причини много повече, отколкото самата болест. Минаха 10 месеца и повече, и половина. От март 10 месеца. За 10 месеца би трябвало да погледнем, да може да видим вече съвсем определени цифри. Не да се плашим всеки ден с нови числа, толкова умрялите, някакви такива. Просто погледнем какво стана. И имаме три модела. Шведски модел, никакви мерки. Освен такива, предупреждават възрастните хора да внимават и така нататък, каквото и ние правихме при предишни грипове. Франция, свръхмерки, СМС-и, затворено, полицаи и така нататък. И България, междинно. Ни така, ни така. Ние сме от либералните, но средно, вижте, затворени, училищата не работят и прочие. Просто погледнете цифрите, колкото са починали. Единствената сигурна цифра. Не колко са заразили, колко са излекували, това е безкрайен поток. Малко ли са според вас починали? Еми, във Франция най-много, процентно, в България средно, в Швеция най-малко. Тогава нека да... Чакайте, не казвайте тогава нека, просто осмислете факта. Фактът е много прост. Това, каквото и да се прави, каквито мерки се взимат, ще мине и ще вземе своите жертви. Това е положението. Е, какво властите трябва да стоят и да чакат просто един трябва разумно да се пазим на топло, да настиваме, да си мием ръцете, да не излизат възрастните хора. Къде е политическото решение тогава? Кой оказва? Няма политическо. Има състояние на масовата психика, на милиарди хора в света и на милиони в Европа, които изискват ето това. И властите танцуват по тази свирка. Ето, властите се опитаха да няма мерки за нова година в България. Лекарите изпаднаха в полуисторическо състояние, да го кажат строго. Властите се опитват да пратят децата на училище, учителите изпадат в такова състояние. Видите, властите само реагират. Това е големия проблем. Нещо повече, лятото имаше протести и всички казваха, властите тогава не въвеждат по-строги мерки, за да не предизвикат още по-големи такива сваляне на правителството. Добре, това за България, ама не е верно за Франция, не е верно за Гърция. Не е това процес. Нека да ви върна към събитията на 2020. Събитията са отделни. Политиката отделно. Просто искам да кажем много ясно за болестта. Събитията и политиката в тази ситуация, особено когато говорим за протестите, са свързани. Но все пак за тази болест. Значи, слава Богу, края му се вижда. Тая ваксина, колкото и да е, ще успокои хората. По тази причина именно трябва да сме за ваксинирането. И тези приказки срещу ваксинирането вредят на тези, които говорят против ваксинирането, защото ваксината ще успокои. Трябва да се успокоят хората. Хората са в тежка страхова невроза. Милиони хора. Включително днешното милион души в България. Това трябва да мине, ще мине. Така или иначе, COVID-19 се диктува настроенията на обществото и това е напълно нормално в тази ситуация. Да ви върна обаче именно към лятото на тази година и големите протести тогава, които бяха. Те постигнаха ли някаква цел всъщност и каква, господин Александров? Те очевидно не постигнаха целта, която си поставяха. Това, което много ми се иска да ги видя като някакъв успех, но ми е трудно, защото така и не успях да се ориентирам в сложните отношения между различните групи вътре, които в момента се преформатират и реконфигурират в някакви политически субекти. Може би ще е по-лесно да оцениме тези протести, които бяха, разбира се, политически по своята природа в контекст ретроспективно, тъй като видим резултатите от изборите, които предстоят следващата година, не след дълго. Но това, което не се забелязва и което аз през моята така перспектива на изследовател на човешките отношения забелязах и което мога да кажа, че постигнато и че успех на тези протести е, че
Изведнъж се обърнаха лице в лице, застанаха и започнаха да говорят много интензивно, и то на езика на бъдещето, и който винаги е езика на етиката, на морала. Двете поколения, младото поколение, което в началото на протестите излезе, после някакси се оплаши и се дръпна, и поколението на родителите. Аз мисля, че родителското поколение, което по силата на това, че е преживяло нашето поколение, нали, катастрофите на прехода, цени относителното благополучие и сигурността, изведнъж откри, че идва едно друго поколение, което има друг набор ценности, бих казал постматериалистически ценности. Нали? Това са неща като гражданският активизъм, като хармоничните отношения, като почтенността, като себеразвитието, свободата. Нали? Цял набор от такива неща, които са и поколенчески, и не просто красиви юношески фантазии. Тоест не може да го опишем просто като детски бунт срещу бащите. Повече от това е. То носи нова версия за социален свят. Това поколение със себе си, и започна този разговор. Значи родителите, ми стана интересно, започнаха да питат децата какво най-наред. Някои от тях дори успяха да се извинят за провалите и за грешките, които не са непростими, разбира се, които са направили, тъй като бяха много свирепо атакувани. Значи атаката вървеше по две линии от малките. Те идват и казват на провалените родители защо си провален. Нали, виж другите колко добре се справят. На Гошо баща му купи Порше, къде е моето? Нали? Много по-страшно беше с децата на успелите, с които, понеже аз имам фокус върху това поколение и специално върху тази, как да кажа, бизнес-класата, там атаката беше още по-коварна. Те на практика казаха на родителите си, няма как да си успял и да си преуспял в свят, който е аморален. Значи нещо не е наред с това успех. Ти си лош човек, щом си богат и щом имаш власт. И това беше страшен удар, морален удар за тези хора, и започна много интересен диалог, който те първа ще се развива и който ще правим всичко възможно да го изследваме в движение. А в този диалог къде са политиците? Какво чуха те от тези протести? Чуха ли нещо? Ами аз много не съм си говорил с политици, честно казано. Може би трябва тях да ги попитате. Според мен се стресна. Резултата вчера, коалиционни споразумения вече, да, е факт. Да, да. Според мен политиците си дадоха сметка, слава Богу, и от опозицията, и от управляващите, колко крехко нещо е нашата цивилизованост политическа със всичките особености. Нали, с цялата вулгарност на публичния дебат, с всичките перманентни скандали, с всичките дефекти на управлението, ние все пак сме постигнали нещо като, нека да речеме, българска версия на избирателната представителна демокрация, която се крепи на някакви цивилизовани отношения. Регреса, който преживяхме в резултат на удара на COVID, а тук съм напълно съгласен, между другото, с господин Райчев, когато хората са сериозно оплашени, когато психозата вземе връх, ние регресираме, ние губиме най-ценните постижения на нашата цивилизация, именно способността да водим спокоен разговор, да мислиме, да дебатираме и да взимаме решения за бъдещето и след това да ги изпълняваме. Пробива на варварството беше в няколко направления. Връх взеха страстите, страховете. Страхът от смъртта, омразата. Много хора се намразиха, между другото, в този период. Имаше много тежки скъсвания на отношения. И затова казвам, че едно от постиженията, че се започва да се възстановяват и да се лекуват отношенията между поколенията. И, разбира се, нагона за власт. Нагона за власт изби се страшна сила, както видяхме, че тези, които държат властта, въобще не смятат да се оттеглят от нея леко, както изглежда разчитаха организаторите на протеста, а самия протест, поне в крайните си радикални форми, деградира до оголен нагон за взимане на властта, включително в доста родливи форми, като атаките срещу тази телевизия, на които станахме свидетели. Сега цялата тази ситуация накара, според мен, разумните политици да си стреснат, да преосмислят постигнатото до момента за тези мъчителни 30 години и да се върнат в, доколкото е възможно, в режим на диалог. Тоест последните месеци наблюдаваме ясна нормализация. Това ли включително е политическите, които могат да изглеждат малко разочароващи, нека кажа, за част от радикалните поддръжници на протеста, но тези политически договорки, които текат, и явяването на нови интересни за мен политически субекти. За мен е много любопитно, например, комбинацията от движението на Майя Манолова и отровното трио. Да, от вчера, например, това е нормализация. Как я виждате вие, господин Райчев? Вижте, процесът се разцепи. Той започна като граждански протест, който обединява всички. Срещу определени корупционни практики и така нататък. И известно време звучеше така. Няма значение какви сме, ние сме тук хората, които не искаме да живеем повече така. А после, главно с излизането на десните от това, съвсем съзнателно впрочем, това свърши.
Това свърши и се оказа всъщност, ето ние сме с тези правилните, султа на земята, десните, важните, другите са буклуци, комунета, каквото знаем. Това го уби. Това го уби и това загуби своето, той загуби своето уникалност. Стана някакви партии. Няма лошо. Няма лошо, защото и от партии има нужда. Лошото, доколкото това е лошо, че в момента в България не превалира никоя партия и ще получим някаква... ще получим парламент без много способности да управлява. Но така или че голямото нещо, което тези хора се опитаха да направим е гражданите срещу властта, не стана. И не стана, защото се партизира. И се партизира по линия на това, че десните изведнъж обявиха, всъщност ние какво ще вадим кесените на Майя Манолова, грубо казано, ние ще си смислим себе и то свърши. И веднага свърши. То беше толкова силно, че ГЕРБ смятаха да слизат от власт. Те бяха взели решение да слизат от власт и изчакваха 2 септември. Но някакси то се спихна. Свърши. В този смисъл, успех или не успех? Голям успех. Голям успех, ще ви кажа защо. Гражданството. Докогато това бяха гражданите срещу властта, това е много голям успех. Българите реагираха като европейци, които няма, не искаме това, не искаме това. Тоест, ние сме на властта, казваха те. Вие слизите, дайте ми избори. После се превърна в каквото се превърна, а после някакси, после се образува и определена стабилизация на властта. Борисов се умява в края на годината, стабилизира властта си, така че рейтинга му от пролета беше 60, през лятото отиде съвсем на катастрофално ниски ситуации, сега е стабилен и е нормален за нея. Така е ГЕРБ, казах мадровното трио Майя Манолова, решава, че заедно ще отидат на избори. Какво се случва с десните и какво се случва с БСП? Изборите идват до година и то съвсем след няколко месеца. Да, аз допускам, че изборите са през април. Това е мое предположение. БСП. Вижте, Корнелия Нинова миналата есен, тази есен всъщност, удържа голяма победа. Тя категорично победи противниците си, никой от тях даже не... Но продължава да се създава врагове вътре в самата партия, не мислите ли? Тя има такива, не е там въпросът. Тя промени характера на БСП. БСП беше, тя е правена от няколко души, от Андрей Луканов, Александър Лилов, Георги Първанов. Тя беше компромисна партия. Тя беше винаги отстъпчива, тя винаги търси консенсус, тя винаги заобикаляше острите агли. А сега? Ами сега стана обратното. Сега е остра, опозиционна, агресивна. Въпросът е колко е голяма. Значи тази нова партия, която има, която явно хареса този си образ. Значи БСП гласува, твърдо гласува, за, не за толкова за Корнелия Нинова, колко за тая политика. Ние нямаме комплекси, ние не сме виновни за нищо, вие сте крадците и така нататък, да не разказвам техните думи. Само че колко гласа набира тази политика, аз не знам. Това ли търсят хората, опозицията? Това ли опозицията? Със сигурност, това е любовта на БСП обича тази си роля. Но колко ще и донесе тази роля, ми е много трудно да кажа. По-скоро се съмнявам. Това ли потърсиха хората? Различни неща търсят, но най-общо искат хората сякаш от това, което, до което аз имам достъп, чрез по-скоро качественият тип изследвания, които правим, искат едновременно промяна и стабилност. Както всичко и тяхните желания са противоречиви, объркани и в някакъв смисъл се блокират взаимно двете тенденции. Като че ли искат да запазят стабилността и растежа, на който бяхме свидетели поне преди корона кризата, но той да стане по-почтен, да стане някакси по-прозрачен, по-етичен и най-вече по-включващ. Нали, всички искат да участват в управлението, което, за съжаление, голяма част от хората разбират като привилегирован достъп до ресурси. Това не се е променило драматично. Сърдят се, че са изключени от управлението и затова ще търсят начин да се включат или да бъдат представители в него. Да, но господин Александров, извинете, тук нещо, според мен стигаме до важен детайл. Десните бяха на път да излезат от позата си на меси, уникати, уникални дистрибутори на демокрацията, султа на българската земя. И бяха на път да влезе в диалог с хората. Бяха на път. Особено след акцията на Христо Иванов в Росенец. Какво се промени? Еми нищо, те пак се върнаха на класическата си поза. Ние сме единствени. Върнаха се към себе си, към естественото си състояние. А къде този разговор е президента Румен Радев и това да бъде финала на нашия разговор? Как го виждате него до година? Радев е в предизборна година. Радев е в предизборна година и общото е мисля, че едва ли ще сбъркам, ако кажа, че е склонен да пожене резултат от 5-годишния си труд. Той изгради рейтинг 55, между 50 и 60%, най-авторитетният човек в страната. Повечето естествено да спечели пак. Тук той е в особено положение към изборите и правителството.
Представете си, че станат избори и се получи парламент, който не може да излъчи мнозинство. Натам върви, ако вярвам на социологическите изследвания. Тогава ще има служебно правителство не в края на Борисов, а след този парламент. Което означава, че може да се случи така, президента Радев да получи служебно правителство преди собственици избори, разбира се, едно голямо и положително обстоятелство за него. Президента Радев, в последните речения... Самото начало на мандата си, той е алтернативна опозиционна сила, много, много последователно в това отношение. Имаше момент, в който изглеждаше така, че може да стане водач на народен бунт. Сякаш беше за миг изкушен, след което се прибра в по-институционалната си позиция на критик на управлението. От гледна точка на благополучието на обществото, това е отговорна позиция. От гледна точка на неговия шанс да стане новият така месия и спасител, може би пропусна исторически шанс да развее байрака на бунта, нали? Разминахме се с революцията и аз лично смятам, че това е добра новина. Добре. Със сигурност са интересни събития ни очаквате през 2021 година, които ще може да коментираме с вас, така че ви благодаря за този разговор в момента. Така или иначе продължаваме да следим и от другата тема. COVID-19 е и вакцинирането в страната. Днес се вакцинират медиците от спешна помощ в София. Стела Илиева, сега включваме с още информация. Здравей, Стела. Добро утро, намираме се в Центъра за спешна медицинска помощ в столицата. След поредни минути трябва да започне вакцинирането. Както виждате, в момента един от лекарите чака да бъде вакциниран. А ние сега ще отидем при доктор Максим Митев, който е сред първите, които ще се имунизират. Добро утро! Здравейте! Имате ли някакви колебания преди да се имунизирате? Не, нямам никакви колебания. Отдавно съм си искал да се вакцинирам, защото това е... Сигурно за мен, за моето семейство, за колегите, пациентите и с голяма радост ще се вакцинирам. Има ли ваши колеги, които не желаят да се вакцинират, имат някакви притеснения? Как реагирате? Не мога да кажа за колегите, но всеки си решава за себе си. А вие имате ли някакви хронични заболявания, автоимунни? Не, по принцип няма, аз съм здрав. Добре, какво бихте казали на хората, които всъщност имат някакви притеснения от това да се вакцинират? Тези хора, които са здрави, нямат никакви хронични и придружаващи заболявания, не бива да се притесняват, защото това е възможност да минем тази пандемия и да си живеем нормално. Как ще се почувствате след като се вакцинирате? Ще бъдете ли по-спокойни по време на работа? Да, разбира се, защото ние не винаги знаем какво ни чака на адреса. Затова и ние ще сме по-спокойни, и самите пациенти ще са по-спокойни, според мен. Вече може да бъдете вакцинирани. Да. Ще покажем на живо как точно се случва, но отнема много време. Предварително се подписват информационно съгласие. След поставянето всеки получава картон с името си, информация за имунизацията и кога трябва да се сложи втората доза. Както знаете, първата вълна на имунизация у нас обхваща лекари, медицински сестри, фармацевти, помощен персонал в страната. Първото количество от персонала, от препарата, което пристигна у нас, ще бъде за около 5000 души. Ето виждате в момента му поставят ваксината. Отнема около 2 секунди. Не е болезнено. Ваксината е двудозова, 21 дни след поставянето и трябва да се постави и втората доза. Иначе се очаква днес да бъдат вакцинирани 25 лекари от спешна медицинска помощ, а останалите, които не могат да бъдат вакцинирани, ще бъдат вакцинирани в столичната РЗИ. Това е за сега от тук, колеги. Благодаря ти, Стела. Виждаме поредните хора, медици, които се съгласиха включително и пред обективите и на камерите да се вакцинират и за да покажат и своя принос, а и личен пример за това.
Продължаваме темата за пандемията и кризата, която засегна всички ни, но се оказа и възможност, и то такава, каквато предишните години за много хора не съществуваше. В месеците, в които се говореше предимно за COVID-19, се случи една огромна промяна за глухата общност у нас и хората с увреден слух вече могат наистина и да разбират онова, което се говори пред малкия екран. Та за тази промяна, надявам се, и в мисленето на обществото ни, ще говорим в следващите минути с Таня Димитрова и Бонка Саздова. Добро утро! Добро утро! Познавате ги добре като жестовите преводачи и в ефира на БНТ. И да кажем, че БНТ от години създаваше такава атмосфера и с предаването, което продължава и се излучва в нашия ефир. Имаше и една емисия специална с жестов превод на новините. В крайна сметка обаче, наистина тази година това беше акцента. Да възползваха ли се по най-добрия начин и властите от тази ситуация, за да обърнат внимание на глухата общност у нас? Ами категорично. Дори в началото да е било поради спонтанно, поради онзи страх, който ни завладя всички. Това, което се завъртяло винообразно, първоначално от емоции, определено според мен влезе в едни правилни, как да кажа, дългочакани релси, да се стигне до момент, в който вече говорим и за закон. Разбира се, той не е провокиран само и единствено. По закона се работи от много години, но като че ли се даде повече публичност, не налагащо се просто защото е написан от някъде и е спуснат отгоре, а някак като че ли стана отдолу, от всички нас, от емоцията и от нуждата. Обхваща ли всички нужди този закон? Всички нужди, всички неща, които трябва да се случат по принцип? Ами, той все още не е приет. В момента е приета наредбата за радио и телевизия, която включва необходимостта да има излъчване на емисии, които да бъдат покрити с жестов превод от часовия диапазон 19-23 и други неща, които вървят. Но всичко, което касае закона, са много наредби. Това е подпомагане на глухи деца в училище с жестов превод, обучение на преводачи, възможността глухите хора да имат по-свободен достъп до превод, който да бъде осигурен от държавата. Всичко това предстои да се случи на второ четене, но за моя най-голяма радост и на всички колеги и глухи хора най-вече, с абсолютно пълно мнозинство се гласува на първо четене. Ние знаем, че винаги има някакъв разнобой. Това отношение е много знаково и много топло. Ние толкова свикнахме с вас в ефира, на вашите пресконференции, в емисиите, новини, че не си представяме, че това доскоро не беше така. Как до момента са се случвали нещата за глухите хора? До най-елементарните, ако се наложи да извикат бърза помощ, например? Трудно. Трудно е било. Много от от глухата общност нямат така близки деца, като нас. Държа да подчертая, че ние все пак сме деца на глухи родители. И нашите родители поне са се възползвали от нашата помощ. Докато има цели семейства, които самите деца също са глухи, те нямат тази възможност да за помощ и подкрепа. Важно. Да, в един късен етап се направи една платформа за позвъняване на 112, но аз лично нямам наблюдение как е заработила тя. Трябва ли да си лично ангажиран, да имаш лична история, казахте за вас самите, за да разбереш колко важен е този проблем, да го приемеш за кауза? Може би ние така сме свикнали и го приемаме даже дори чуждите, т.е. останалата глуха общност, която не ние пак я приемаме като част от нашето семейство. Едва ли не. Винаги гледаш да се отзовеш, когато имаш възможност да помогнеш. Категорично. Да, категорично за мен не е необходимо да го имаш в дума си. Всъщност, да. Това, което се случи за мен, е най-голяма радост и смятам, че ще продължава да се случва. Защото това е само началото. В смисъл, бих казала, че ние от години работим, но като че ли се даде по-широка популярност. Е това да се изтри от съзнанието на българина, че това на мен не може да ми се случи. Не всичко може да се случи. Наистина тази емпатия, която трябва да проявяваме. Това отношение, че
няма нищо лошо. Глухите хора са едни цветни, усмихнати. Също като здрави нас. Хора, здрави да кажем. Хора, да. Липсва само едно сетиво и това ни разделя чисто комуникативно и се налага малко по-специфично да общуваме с тях. Голяма част от глухите хора четат успешно по устни. Така че много са каналите и възможностите да ги приобщим. И всъщност закона и това, между другото, и вие го излучихте, направихте едно много хубаво предаване с Надя Мирчева за това как един малък човек стоял пред телевизора в карантина, научил жестове, който няма нищо общо с... Ето това е знаково, това е показателно. Така че... Колко време отнема, между другото, да се научи жестов език? Труден ли е? Цял живот. Цял живот. Да, цял живот така е. Ние го учим наистина цял живот, защото той език, той се развива. Той случва промени обогатява в себе си. Обогатява се. Категорично. Но за да може човек, зависи за какво, ако ще е преводач, определено е необходимо много време, но пък ако ще го ползва просто за да общува на едно нормално така разговорно ниво, аз смятам, че за едни между 3 и 6 месеца е достатъчно, говоря за комуникативно ниво. Да, но когато, например, сте на онези дълги пресконференции за COVID-19, когато се влиза в здравна терминология, на всичкото отгоре трябва да го кажеш по най-разбираемия начин. Как се случва това? Как се изкарва важното и се обяснява? Реагираш на... Слушаш и човека до себе си? Да, и просто трябва много бързо човек да реагира, т.е. човек, т.е. преводача трябва много бързо да реагира. По някой път, когато е някоя нова дума, нали, когато и звука не е много така изчистен и не достига точно до тебе, нямаш това време да реагираш. Трябва някак си да го упростиш, макар че, нали, тук идеята не е вече ние да упростяваме самото изречение. Така или иначе, жестовия език има своя собствена граматика, която е различна от български език. Така че това, този трансформация и прехвърляне, което ние понякога на хората им се случва, че го струваме веднагически, но то за нас е някакъв процес, който изисква пълна концентрация, изключително много внимание върху езика. Непрекъснато да обновяваме ние самите по отношение на терминология. Много често се питаме за икономически и политически термини, които не ни влизат в речника, но ние трябва да ги можем така да съвсем достъпно да ги представим. Да. Спомняте ли си първите месеци на COVID-епидемията, след това раздраснала се и в пандемия, когато ви се обадиха и ви казаха трябва да дойдете и да превеждате там на брифингите? Да. Това се как случи. Как се почувствахте? Странно ли беше? Пак казвам, това не беше традиция властите да търсят такъв превод на дори на важни събития. То сега, нали, традиция имаше в БНТ в годините, нали, с предаването, както казах. Да, както в за ефира, да. Аз говоря за власти и мъщите. Там вече стана традиция. Там. Да. Но поне нека Таня да каже... Да. Защото тя беше от самото начало на... И на правителствени заседания и така. Всъщност това се случи, да. Самото начало на пандемията, аз се появих малко по-късно. Да. Всъщност това се случи точно преди ефира на новините на 16 часа тук в БНТ на 13 март. Бях готова да поема и да вляза, так ме гримираха, когато Надя Мирчева всъщност дойде и каза, обадиха се и искат всъщност да ще има изказване, свързано с пандемия и така. Можеш ли да реагираш? Ти си най-добре изглеждаш и можеш в момента да изтичаш до мястото. Така, общото двете на бързичко взехме решение, поех. Никой не си даваше сметка колко ще продължи и докъде ще стигнат нещата. След това се наложи да бъдем екип, защото стана ясно, че ще има ежедневни... Беше поканена Силвия Маринова, след това Бонка, за да можем наистина с Аздова, за да можем да се сменяме и така да е пълноценно. Но да, всичко тръгна много спонтанно, много емоционално и, разбира се, нали, абсолютно аполитично искам да се изкажа, но факт, че това тогава идеята дойде от Министерски съвет. Поканата, идеята дойде от Министерски съвет. Колко сте жестовите преводачи в България? Малко, много? Във всички случаи недостатъчно. Недостатъчно, да. Коя е новината, която искате да кажете за 2021 година? Коя се пожелавате да бъде? Така да, ами колкото и тривиално да стана напоследък, да. Овладяне коронавирус, вече няма заразени няколко дни, няколко месеца подред.
наистина това е, което според мен всички ние очакваме. Ваксините работят и наистина здраве и преди всичко повече поводи за усмивки. Бонка? За да не се повтарям, както каза Таня, и все повече да бъдем на екран. Да. Тоест, да има все повече жестов превод, защото наистина хората имат нужда от нас. Много благодаря. Благодаря за всичко, което правихте и през годините. Някак незабелязано, но важно. И сега във фокуса на вниманието, надявам се, както започнах нашия разговор, за добро, за да може и да променим и нашето мислене. За да може и ние, когато видим такъв човек, да можем да помогнем по някакъв начин. Виждаме, както казахме, че и децата вече проявяват интерес, така че пък дано да има и хора, които да ви заместят един ден. И те да са повече. То това, да, да. Дай Боже. Сега с малко по-различно настроение продължаваме. Макар и различно, ще се посрещам 2021 година. Надявам се с добро настроение в малко по-тесен семейен или приятелски кръг. Но как да боравим правилно с пиротехниката в новогодишната нощ? Има ли некачествена стока на пазара тази година? Софи Цветкова направи своята проучване и сега ще ни го каже. Здравей, Софи! Здравей, Хриси! Наистина малко остава до новата 2021 година. А как да боравим безопасно с пиротехнически изделия в безопасната нощ и какви нарушения са установени тази година на пазара с търговия с пиротехнически изделия, ще ни кажат Мирослав Йотов от Държавната агенция по метрологичен и технически надзор и Тодор Попов, собственик на фирма за пиротехнически изделия. Добро утро и на двамата, казвам. Да започнем с това, как безопасно хората да използват пиротехническите изделия. Като цяло в България хората са доста образовани по отношение на това как безопасно да използват пиротехническите изделия, но се допускат при няколко изделия така основни грешки. Едно от тях е ползването на пиробатерии, особено малки пиробатерии, които трябва да бъдат открепени преди да бъдат подготвени за изстрелване. Това става или с два камъка отстрани, или ние сме подготвили специални стойки за укрепване, които помагат за укрепването на различни видове пиробатерии. Друго нарушение, което се получава при ползването на пиротехника, при използването на римските свещи. При тях те не трябва да бъдат държани в ръка. Ние сме го написали, но това не винаги се спазва. Просто римските свещи трябва да бъдат укрепени много добре или забити в земята, преди да бъдат използвани. Проблема е, че ако дефектира самото изделие, може да нареди човекът, който го използва. И третата основна грешка, която се получава, е при използването на ракети. Ракетата е изделие, което излита цяло. Тази дървена пръчка не трябва да бъде забивана в земята, не трябва да бъде държана в ръка. Тя играе ролята на стабилизатор при излитането на ракетата и затова тя трябва да бъде поставена в тръба. При по-малките ракети може да бъде използвана и бутилка. И след като се запали фитила, тази ракета излита цяла. Това са основните грешки, които се допускат при боравенето с пиротехника. Какви нарушения са установени тази година на пазара? Нека да кажем, че Държавната агенция за метрологичен и технически надзор сме извършили проверки на над 190 продукта. Инспектирани са повече от 100 търговски обекта. Основните нарушения, които се установяват при продажбата, ето виждате, това са така наречените масово ползвани продукти пиратки бенгалски огън. Те трябва да се продават задължително в търговската опаковка, която се предоставя на търговците. И това изрично е записано, че тя се продава само с оригиналната опаковка. Много често търговците продават по единични бройки, а тази информация, която виждате върху опаковката, тя няма как, тя е задължителна и няма как да бъде нанесена върху това малко изделие. Също така, много важно е потребителите да знаят, че когато пазаруват, трябва да пазаруват изключително и само от лицензирани търговски обекти. Факт е вече, че са изключително малко случаите, където си имаме така наречената тип сергийна продажба. И това е незаконно, защото трябва да се осигури съответното подходящо място и да имат съответния лиценз от служба контрол на огнеострел на опасните вещества, с които се борави към Главна дирекция национална полиция. Нека да кажем, че за всяко нарушение, което се установява от нашите инспектори,
Глобата варира от 250 лева до 1000 лева може да стигне, в зависимост от сериозността на нарушението. През тази година имаме наложени вече административни санкции за повече от 10 000 лева. Спрени продукти нямаме, говоря в категорията пиротехнически изделия, но има предписание, нали, за да не се продават тези продукти разопаковани, а да се продават в оригиналната упаковка, както е препоръчал производителят. Нека да демонстрираме за нашите зрители как правилно да използват пиробатериите. Много важно, не само за пиробатериите, а и за пиратките, че те не се държат в ръка, се поставят на твърдата повърхност, след което се запалва и трябва да се отдалечи потребителя максимално бързо на безопасно отстояние. Напомняме още един път, бъдете внимателни в новогодишната нощ и весело посрещане на новата 2021 година. Благодаря ти, Софи. Присъединяваме се. Нека да посрещам с усмивка 2021 година. Дано да няма инциденти, за каквито, за съжаление, сме говорили в предишни години. А в последния ни ефир за тази различна и трудна година ще ви срещнем и с актьора и режисьор Ивайло Христов. Какви бяха предизвикателствата за него през 2020 и какви хубави моменти тя му донесе? Вижте в рубриката ни «Сподели доброто». Награда Златна роза 2020 година на 38-то издание на фестивала се връчва на филма «Страх». Освен голямата награда, филмът «Страх» на режисьорът Ивайло Христов получава още три отличия на 38-то издание на Националния филмов фестивал «Златна роза», сред които и в категорията «Женска роля» за откровенното и сурово пресъздаване на сложен образ без суета и компромиси от актрисата Светлана Янчева. Ограниченията заради пандемията все още бавят срещата на филма с публиката. Нов ми е филм, в смисъл с нетърпение очаквам срещата му с зрителите, защото тези две прожекции, които бяха на Аполония и във Варна на Златна роза, на които присъствах, така бяха много важни за мен, за да мога да усетя зрителите как ще стане ли този контакт между филма и зрителите, ще бъде ли, ще се състои ли някакъв полезен разговор. Месец по-късно «Страх» получава гран-при на Таллинския международен фестивал, а Ивайло Христов започва репетиции на ново театрално представление. Приятен репетиционен период в театър 199, пиесата «Буклук» на Елена Телбис. Работих с три прекрасни актриси, които аз много обичам и харесвам. Светлана Янчева, Анастасия Лютова и Елена. Мисля, че и представлението стана добре от отзивите, от публиката и така нататък. Явно се е получил този контакт с зрителите. Това, което е написала, е наистина много добро. Аз знам, понеже тя е моя бивша студентка и знам, че Елена пише добре. Бяхме насилвани да играем на много. Анди! Никой не искаше да играе. Анди! Добре, мълтвам, наистина. Много е важно и това тук, инициативата на Театър 199 просто е прекрасна. Да направиш конкурс за българска пиеса. Ами, то няма как да има български театър, ако няма българска драматургия. Наистина няма как. Защото, ето, наистина излезе една така с чиста съвест, мога да кажа, че е една много добра пиеса. Написано от един млад човек, просто... Въпреки пандемията и невъзможните репетиции, Ивайло Христов и неговите студенти в НАТФИС създават 4 дипломни спектакъла и започват да репетират 5. Всяко едно предизвикателство те прави по-силен, по-съсредоточен в това да го превъзмогнеш и да намериш някакви други ходове, които в нормално време не биха ти хрумнали. Не можехме да ходим на театър тук в София, но пък отидахме в Лондон, в Москва. Не посетихме Националната художествена галерия, защото беше затворена. Опаче пък лично аз много ми харесва да седа в къщи и да влизам в Ермитажа, в Прадо. И докато чакаме срещата на живо с изкуството, се налага да приемем предизвикателствата на днешния ден като възможност. Аз в България. Коя е вашата добра новина за 2020?
Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! И за нас, журналистите от БНТ, тази година беше от онези, които няма да забравим. Та сега един опит за обобщение ще направим заедно с Добрина Чешмеджиева, водещ на референдум и заместник директор на дирекция новини и актуални предавания в БНТ. Здравей, Доби! Здравей! Тази година повече от всякога май се доказа, че наистина доверието, което имат нашите зрители към БНТ, е най-големият ни подарък, който обаче ние си заслужаваме. Така ли е? Смятам, че е така. Всъщност истината е, че можем да кажем като едно по-общо наблюдение и по-дълбок анализ, че винаги когато има сериозни събития, трудни и сложни събития, зрителите търсят Българската национална телевизия и аз много се радвам, че тази година всички ние като екип, говоря за абсолютно всички предавания и за новините на БНТ, успяхме да оправдаем, както клиширано се казва, това доверие, но докато видях вашия призив да споделим добрата си новина за тази година, смятам, че в цялата сложнотия за нас добрата новина е, че ние се почувствахме повече екип. Може би го усетихме и през предизвикателствата, и през трудностите, през това, че изведнъж осъзнахме колко сме контактни във всеки един смисъл на тази дума един на друг. Журналиста, на оператора, на режисьора, на хората, които работят в монтажа, продуцентите и редакторите. Но ние научихме и още нещо, че можем да намираме нови, различни начини да достигаме до своите зрители. И за мен това е добрата новина, защото се развихме много. Развихме много силно нашето приложение, което вече всеки човек може свали на телефона си и да получава с нотификации водещите теми и новини на деня. Развихме една услуга, която е абсолютно уникална. Вие, мисля, че говорихте и с Мариела за тези новости. Да, в сайта, но нека да ги споделя, защото като робот, да. Точно така. И да кажем, че това не са иновации, които ние самоцелно търсим и в които ние като телевизия и като медия самоцелно инвестираме, защото данните показват, че само за първите 24 часа, откакто този робот може да прочете новината, има 25 000 импресии, което означава доста сериозна повишена посещаемост на нашия сайт. Това е само една от новите услуги, които ние предлагаме. Имаме договори, съвместна работа с Viber, приложение, което използват абсолютно всички хора имат на телефона си, което е също уникална услуга за българска медия и също още един начин да получаваш важното за деня, а и не само важното за деня, находките, интересните истории, които всички вие, всички ние, нашите колеги откриват за зрителите ни. И проверената информация, и сега говорихме за това колко е важно да достигаме до всички зрители, особено в тази ситуация, в която трябва да се ориентират. Могат да питат и за ваксините, и специална секция за COVID-19 на нашия сайт. Наистина, ние като журналисти да бъдем в помощ на нашите зрители. А какво са 2021 тогава? И за 2021, докато гледах разговорът и с Таня и с Бонка, които, нека да кажем все пак, че отдавна са част от нашия екип, защото Българската национална телевизия винаги имала традицията да има жестомимичен превод на поне една новинарска емисия. Сега, в тази година и в последните месеци, това е новинарската ни емисия в 18 часа, която, да кажем, бележи изключително високи резултати според People метрията. Така че ние търсим по-широко покритие на тази възможност на хората, които имат нужда от жестомимичен превод да го използват. Да кажем също така, че това е годината, в която нашето традиционно за БНТ предаване за хора с увреден слух има съвсем нов облик. То представя съвсем по нов начин съдържание, нещо, което също е от много голямо значение, защото, знаеш ли, ние не създаваме предавания, новини и продукти, които да са за, които да изключват останалите. Ако човек има зрителни затруднения, той вече може да ползва робота на нашия сайт. Ако човек има
слухови затруднения, той може да ползва жестомимичния превод, освен, разбира се, пълната информация на сайта и в приложението. Но и всеки от останалите наши зрители може да гледа предаването Светът на жестовете, което се прави от Надя Мирчева, и там да види интересни истории. Истории за хора, които живеят до нас, които също създават неща. И тук самоцелно търсенето на рейтинг, защото това състезание винаги съществува в електронните медии. При нас не заради нещо друго, защото наистина опитваме се да обхванем всички наистина. От шоу-развлекателни предавания, които предлагаме в нашия ефир, към публицистиката, която правим, регионалното предаване, България в 60 минути и така нататък. Точно така. И само да кажем, че следващата година, ето като си говорим какво, всичко това, което ние предлагаме като ново съдържание, остава и даже се разширява, защото БНТ традиционно, например, по време на изборна кампания и на самата изборна вечер, изцяло показва дискусиите, дебатите и изборната вечер с жестомимичен превод. Само това да вземем като една традиция, която ние продължаваме и ще дообогатим. Ами да завършим така и с едно обобщение и обещание, че ще продължаваме да бъдем такива, каквито сме, отговорни към нашите зрители и по най-добрия начин да поднасяме информацията и в нови студия, с атрактивна визия и всичко, което могат да очакват от нас и на тази плоскост. Благодаря ти много. Успешна нова година и за теб да бъде тя. И така, уважаеми зрители, весело посреща на нова година. Нека всичко лошо оставим в тази и 2021 бъдете да бъде здрава и щастлива за всички ни. Ще се видим отново в понеделник, 4 януари, точно в 6. И тогава отново ще ви кажем добро утро, първи в ефира. Хубав ден!